Специалното изборно студио на България On Air продължава. Специалистите по поведение и комуникация казват, че ние като участници в живия живот приемаме сигналите от заобикалящите ни най-вече с очите. При личен контакт 55% виждаме обекта, 37% го приемаме вокално, т.е. чуваме какво говори и само 7% от чутото се запомня. За да си създадем мнение за някого, особено за политик, ние го възприемаме най-вече с очите си. След това натрупваме познания за думите и начина им на употреба в политическата реч. И най-накрая, ако ни е направил особено впечатление, запомняме нещо от казаното. Може ли само добрият публичен образ да задържи доверието на избирателите към дадени политически фигури? Този въпрос задавам сега към моите гости в студиото, журналистът и водещ на предаването Брюксел 1 Милена Милутинова и Милена Хлебарова, експерт по етикет, протокол и поведение. Добро утро, дами! Добро утро! Да започнем първо с това, успяхте ли да гласувате? След като свършиме предаването, отивам веднага. Директно? Да. И аз така. Добре, сега ще си говорим за стила в политиката, в облеклото, в поведението, но да започнем с една българска поговорка. По дрехите посрещат и по ума изпращат, така ли е в политиката? Точно така е и в политиката, освен в живота, защото и в живота е така и това нееднократно е доказано. На Балканите много тази поговорка е много характерна, не само за у нас, но за всички други държави, наши съседи. Явно, че хората, които живеят на това място в Европа, умеят да подбират хубаво дрехите си, защото знаят, че ще бъдат посрещнати първо по тях, а след това по начина, по който говорят и по начина, по който се държат. Облеклото много пъти носи послание всъщност. Точно. И когато говорим за политика и за стайлинг в политиката, това е водещото според мен, защото спомняте ли си английската кралица с какво беше облечена по време на референдума, да или не, Великобритания извън Европейски съюз? Тя беше облечена с цветовете на Европа. Да. Тя, този начин тя невербално им показа, внимавайте какво ни предстои, ако излеземе. Точно така. Тя им показа на чия страна. Тя никога не каза преди това в своите изявления или речи на коя страна е в референдума. За или против излизането на Великобритания от Евросъюза. Тя остави политиците да спорят и това подхожда на една кралица, на една особа от такъв ранг, но ясно показа с облеклото си на чия страна е. Много примери имаме такива в световната политика, когато с начина си на обличане, с държанието си, с жестовете си, ти казваш повече, отколкото с думите си. Мога да ви дам пример от последната сесия на Европарламента в Страсбург, на която присъствах. Урсула фон дер Лайен по време на годишната си реч за състоянието на Европейския съюз, не случайно беше облечена в цветовете на Украйна. Защото в... Тя много често войната, напоследък така се облича. Така, да. Но тук, в тази реч, тя много говори за войната между Русия и Украйна, за агресията на Русия към Украйна. И този начин на обличане показа ясно нейното послание. Виждаме снимки на Урсула фон дер Лайен в момента. Точно така, да. Това е точно по време на годишната й реч преди две седмици в Европарламента в Страсбург. Така беше облечена между другото и Федерика Могерини, която камерите не забелязаха толкова колкото Урсула фон дер Лайен. Федерика Могерини, върховният представител на Евросъюза по въпросите на външната политика. И двете дами ясно показаха Европа на чия страна е в този конфликт. И с начина си на обличане показаха всъщност това, което даже думите не могат да кажат. Сещам се, март месец, веднага след навлизането на Русия в Украйна, Европарламентът по време на своята сесия направи специален дебат за случващото се и евродепутатите всички в купом излезнаха пред Европарламента в Брюксел. Също имах честа да присъствам тогава в Европейския парламент и Урсула фон дер Лайен беше по същия начин облечена, както и повечето от парламентаристите, включително и мъжете носеха съответните вратовръзки. Така че с начина си на обличане политиците казват може много. Може да бъдеш пристрастен, може да покажеш поведение. Сега като говорим за тези примери от световната, от европейската политика, можем ли да кажем в какво изостават нашите политици по отношение на своята имиджова визитка, ако може така да кажем, заради облеклото. Тук също имаше политици, които показаха визуално отношение към Украйна.
Не можем да кажем, че ние сме изостанали от това течение. Генерално обаче. Но генерално нашите политици искат да изглеждат, даже обичат да изглеждат костюмари, вместо да вкарат в външния си вид стил. Собствен стил. Това е моето мнение. Те се придържат към деловия стил на поведение, на обличане в парламента и в живия живот, но в тяхната лична, персонална визия не слагат нещо, което е като парфюм. Да знаят, че това е политика. Ето, ние знаем Гого Лозанов, където и да го срещнем по България, ние знаем кой е Гого Лозанов, защото той има собствен стил. По същия начин един политик може да изглежда със собствен стил. Давам от световните политици такъв пример. Това е Тереза Мей. Тя винаги имаше едни цветни обувки, които украсяваха деловия и стил и по този начин създаваше, разчупваше модела на строгия политик, на строгото лице. Или пък Маргарет Тачер също. Да, Маргарет Тачер също. Ходеше много строго облечена. Някои от костюмите и бяха тип Коко Шанел, но Леди Тачер никога не забравяше перлите, които бяха запазена марка, белите перли и брошката. Брошката обязателно. Също така, чантата беше нейната запазена марка. Черна правоъгълна чанта, която показваше деловия стил и желязната и ръка. Тя не случайно я наричаха желязната леди. И когато на Даунинг стрит имаше заседание на правителството, всички мъже министри имаха невероятен респект към леди Тачер, както между другото и британското общество, въпреки че тя беше много... много обсъждана в британското общество заради строгите мерки, които налагаше. Въпреки това, тя се радваше на огромен респект от цялата общественост. Като говорим за стил в политиката и запазени марки, Мадлин Олбрайт, която имах честа да интервюирам, покойната Мадлин Олбрайт, първата дама, държавен секретар на Съединените американски щати, която аз интервюирах 2000-та година по време на срещата на хилядолетието в Нью-Йорк, в ООН, която събра над 150 държавни глави и правителствени ръководители. Мадлин Олбрайт беше известна с своите брошки и посланията, които тя отправяше с тези брошки. Мога да дам някои примери, които са световно известни, могат да бъдат намерени в световните медии, но когато Америка разбира за подслушванията от страна на Русия, Маргарет Тачер, госпожа Олбрайт, американския държавен секретар, слага като брошка на облеклото си облечка, бръмбър. Не случайно. И то на ляво. И това носи посланието. Не на дясната, на дясния ревер, а на левия ревер. От лявата страна. Да, за да може да се забележи веднага какво е посланието, което излъчва. Има ли обаче изградени правила в политиката по отношение на стила? Има правила, но не всички ги спазват стриктно, защото някои политици имат собствен стил, с който казват много. Например, по време на гръцката криза дълговата Ципрас ходеше без вратовръзка и беше той казал. Той го наложи този стил. Той наложи този стил, наистина. Той беше казал, че докато Гърция е в толкова лошо финансово състояние и докато има такива големи дългове, той няма да сложи вратовръзка. И спомняте ли си по време на подписването на Преспанския договор с Република Северна Македония, тогава Северна Македония прие това име в Преспанския договор. Точно така. Тогава премиерът на Република Северна Македония, тогава Зоран Заев, му подари една червена вратовръзка. Също Заев свали своята вратовръзка и я подари на Ципрас. След което Ципрас 2018 година, същата година, която беше подписан на Преспанския договор, я сложи по време на едно от официалните събития. Мисля, че беше реч в парламента, когато дългата криза започна да се отпушва. По този начин той даде послание, че Гърция може толкова вече да не затяга коланите и върви към излизане от кризата. И тогава в гръцките медии излезе информация, шеговита, разбира се. Най-накрая, понеже му подариха вратовръзка, той си я сложи. Да, това беше в кръга на шегата. Да, на шегата, разбира се. Но това беше неговата запазена марка в политиката. Между другото, той беше доста стилен политик. Той и сега не слага вратовръзка. Между другото, поради младежкия си елегантен стил, негов личен, той го наложи и на другите политици. Допитвате без вратовръзки. Политиците до специалистите по протокол, по етикет, по стил. Имат ли този навик, госпожо Хлебарова?
Какво да кажа? Дали всъщност дали политиците се допитват до специалистите по отношение на стила си, на поведение? Тези, които уважават себе си, които имат желание да изглеждат добре и да се налагат като личности в публичното пространство, се допитват. Но повечето смятат, че като са ги учили майка им и баба им, знаят всичко. И когато се сблъскат с жестоката истина на подигравката на тези, които са около тях, започват да се съобразяват с нашите думи. Съобразяват ли се наистина с общественото мнение по отношение на техния стил? Защото критиките наистина са много. Съобразяват се. Критикувани се съобразяват. И даже тук аз се сещам, като говорим за българската политика, има дами в българската политика, които казват, нося българското. Носа български костюми, български дрехи, дизайнери, да, на български марки. Залагат ли наистина повече на българските дизайнери? Това е много добре. Това е послание. Това е, подкрепям родното производство, точно, което така не е никак лошо, защото те наистина изглеждат добре за тези дами, за които говоря. Понеже сме в ден за гласуване, нали, не можем да кажем имена, но това определено носи послание, че се подкрепя българското производство. Което всъщност и от собствен опит мога да кажа, че е също много добро. И в тази връзка трябва ли все повече да залагат българските политици наистина да се допитват до специалистите, за да имат един по-добър имидж в обществото и по начина, по който изглеждат? Нашите политици си във всички щабове предизборни има хора, които са специалисти и могат да им повлияят да изглеждат по-добре. Въпрос е защо не го правят и се поддават на лични емоционални недоразумения. Най-честите грешки, кои сте виждали вие от вашия опит, кои сте виждали в парламента? Разнобой между вербална и невербална комуникация и несъчетаване на изказа с външния вид. Това е, когато си агресивен, може да си облечен с най-скъпия костюм, но когато си агресивен и използваш некоректни думи спрямо околните или спрямо публиката или електората, тогава никой няма да ти повярва, независимо какво си облякал, колко добре изглеждаш и колко са ти скъпи обувките. Аз това, което искам да кажа за агресията в думите понякога, която наблюдаваме в българския, а не само в българския парламент, ако трябва да бъдем честни. Навсякъде. Навсякъде в публично пространство, когато е свързано с политика. Точно така. Навсякъде го има. Виждали сме и боеве в парламент. Аз изпомням едни традиционни боеве в тайванския парламент. Ами в Украина имаше боеве? Имаше, да. Имаше. В много парламенти дори и това се случва. И в Италия. Не са изключения. Емоциите надделяват. Но думите по някой път изкопават такива дупки между политическите партии, че е трудно тази ситуация след това да бъде оправена. Ние виждаме как безцеремонно се нападат политиците едни други, включително и лично, на лична основа. Как после тези политици да си подадат ръка след изборите, да направят коалиция? То просто изключено е невъзможно. Изключено е. Когато се обиждат на външен вид и на... Не само на външен вид. Когато използват такава агресия в думите, думите също са много важни. И некоректност. Естествено, пак, думите, които чуваме от трибуната на Народното събрание, са много важни на финала на нашия разговор. Аз само да добавя нещо. Те са наистина много важни, защото младото поколение, което гледа парламентарните дебати, начина по който възприема този вид парламентаризъм, това остава едни дълбоки впечатления у младите хора. И аз мисля, че хората в политиката, както и всички ние, които се пак заставаме пред камера, би трябвало да държим сметка за това. Какво впечатление оставяме и какво всъщност как възпитаваме младите хора, които са много в важно. Гимназията, в университета. Не само... Съгласен съм, че младите са най-важни, но е хубаво и тези, които са на нашата възраст, да се съобразяват с това какво поведение имат. Посланията в крайна сметка са към абсолютно всички. Да. На финала на нашия разговор, защо е важно да гласуваме днес? Госпожо Хлебарова, първо към вас. Ние решаваме сами с нашия глас какво се случва. Защо да оставяме някой друг да вземе нашите решения? Госпожо Милутинова. Абсолютно. Трябва да дадем своя глас, за да можем след това и да можем свободно да претендираме, да критикуваме, да изискваме от хората, които пращаме в парламента. Много така, ви благодаря. Ако мога да отправя призив, гласувайте. Гласувайте. Благодаря ви, дами, за този разговор.